О, вие будители верни, народни, разбили тамата на робската нощ, отдали живот, за да бъдем свободни, от вас идва нашата сила и мощ. 1 ноември, денят на народните будители, обръща духовният взор на България към миналото. Събужда се споменът за древната мощ на земята. Моята нова пъстрачанка, аз ще взема в този час. На училище ще ида, ще постъпва в 1-ви клас. Свети шерни корици, моят хубав нов буквар. Имам новичко другарче, моят миличко букварче. Ще го паза и чета, здрав и умен да раста. Богатства много ми е дала, безбройни бисерни зранца душата ми е насъбрала. От плодородните поля на хубавата мъдра книга, от този извор на дела, от таз учителка велика, научих аз безброй неща. Тя търпеливо ми разправя за всички тайни на света, какво земята представлява, какви държави, градове, какви реки, какви морета, какви планински върхове обкичат нашата планета. От тази книга зная аз какви народи са живяли отдавна много преди нас, какво са мислили, мечтали, какви борби, какви войни. Ужасни му тогава. Защо сега и в наши дни войната пак не застрашава? Но има силни хора, знам това в хубавата книга, и че светът е по-голям. До слънцето човекът стига. Че злото той ще победи, че ще ни пази от войната, от всички дебнещи беди, които виснат над земята. От хубавата книга знам какво съм аз, защо живея, и препоръчвам я и вам да другарувате с нея.
Каквото поискаш.